Днеска хора, здравейте! Днеска ще ви покажа как да направим отвари в Майнкрафт. И даже ще правим двойно видео. Да. Сега брат ми ме снима с неговия телефон. Хора, ще пуснем откъде сме взели тези хубави телефони. Алекс, покажи отзади телефона си. Ето. Xiaomi Redmi 9. Ще пуснем линка вижте линка в описанието. Ще пуснем откъде сме взели тези хубави телефони. Не, няма да пусна, защото не знаете. Аз знам. Технополис. Отидете в Технополис, намерете Xiaomi 9, Xiaomi Redmi 9, кажете на някоя продавачка или нещо. И да, ще намерите тези хубави телефони. И Алекс, покажи хубавата камера. Много яка камера. Роблейте. Четворна камера, брат. И една светкавичка. Фортнайчек. Хора, искам само да ви кажа какво съм, да ми покажа кои работи съм удръпвал. Аз. Хора, сега вижте какво ни трябва. Гире, какво съм удръпвал аз? Този. Да, някой друг ти го беше дръпнал. Симена, ще мокнеш ли мокни? Друго. Хора, сега трябва ви някакви шишето. Напълнете ги с вода, трябва ви това. Още едно нещо ми трябваше. Още какво бях надръпвал, аз не помня. Може да... Ще ни трябва и злат много. Ето това. Друго не съм удръпвал. Първо. И рикошета. Взимате това, го слагате ето тук. Рикошета съм удръпвал, ето. Какъв рикошет е? Това не е рикошет. И друго, какво му дръпнах? Една шматка, голяма патка му дръпнах. И ето тази 45. Хора, търсим. Тази 45. Търсим къде са храните. Ето къде. Няма златен морков. Хора, трябва ни е златен морков. Аз съм насрах, честна дума. Ами, чао хора. Възикам се, няма чао. Хора, между другото, ето и ще ми дропва, брат. Кое бе? Не той, няма ти го дропвам той. Тогава няма да имаш трапове, съждам. Знаеш, кой ще ми дропнеш? Хора, трябва ми е и такова. Алекс, виж кой ще ми дропнеш? Или такова. Не, ей такова ще ми дропнеш. Виж. Ей това. И друго знаеш кой ще ми дропнеш? Нищо. И друго ще ми дропнеш ей това. Значи крафт на трапове. Хора, трябва да ви златни моркове. Защото иначе няма да ти снимам клип. Ето златни моркове, за да направим Night Vision. Ето го шматката. Бум. Така слагаме тук. Ето коя шматка. Слагаме това къде си тук. бе шматка? И сега ще ни даде отваря с Night Vision. Хора, ще малко, че съм тук дразни. Сега ще ни даде на нощно зрение. Така, ето, отваря на нощното зрение. Хора, искам да ви науча нещо. Как да нещите хората много добре. Първа стъпка, аз съм научих сам. Това по принцип не е истинската, това е една, така да го кажем, фалшива версия на Майнкрафт, но има всичко от този апдейт, от Nether апдейта. Ето. Апа, ровнах отварата. Готово. Ето. Устойчивост на огън. Така. Значи това сега ще отваря на... Кажете го, да?
Това ще отворя на... Тази отваря ще ви бие демидж. Зомбита, скелети и паяци ще ги хилва. Ето, на слабост, т.е. това е... Тази отваря сега, която ще направим, е за... Така да го кажем, за по-голямо скачане. И всъщност ще се опитаме да направим още малко отвори. Пускам и този клип пак. Ще пусна този клип и още един. Ще заобиколим два клипа. Така, ето. Ето. Скачам. Бам. Скок. Скачаме на това. И скачаме на дървото, което ще може. Хора, сега пак реклама. Хора, ще ни трябват малко повече неща, т.е. те са ги накъде. Ще мене първото, което че нямаш мобизъм. Де да знам това. Как се постави? Тогава де за... Виж. Седи. Хора, изчакайте малко, че трябваше да направя нещо наобратно. Така е. Че си се развалил тотално мобизъм. Аз ще направя и още една отвора. Какво трябва да направя? И пак трябва да вземем такава бутилка. Трябва да направя. Сприлиш какво ще не ловка отвора. Така. Така, слагаме естествено това. Бам, така, тук, така. И сега чакаме да ни даде още една отвора. Александре, сега какво да направя? Отде да знам, цъкаш окей. Не, почва да снимам. Така. Да, това беше на лечението. Отваря на лечението. За тази дина няма да ни трябва. Това няма да ни трябва. Ще ни трябва още шишетка. Ще ни трябва още шишетка. Така, хора, не знам с какво може да направим още. Първото, което е трябва да вземем шишета. Ето това. Бам. И бам. И сега ще тестваме две неща. Хора, не правите сърцени, няма да стане. Сега най-странното е къде... Пъкай. Ще се клъна с това. Пам. Добре, нещо се пърна хора.
да стане. Тоест хора може да... Още взето аз знам рецепти само на тези отвари. Ако вие знаете някакви други, пращайте долу в коментарите. И хора, най-странното е, че тук на вълшебата Майнкрафт броните от Netherite и оръжията от Netherite са едни и същи, а другите не са. Тоест, например, кирките, това е абсолютно също. Ето, лопата също. И мотико. И арбалет. И арбалет е също. Трайдън. Това... кое още беше нещото? Темът. Обе хора, не знам може друго. Както и блоковете от този апдейт. Ето. Общо взето те са блокове. И хора, това ще е за този клип. Не знам какво друго да ви показвам. И да, надявам се